Ryder Power Tools представя настолен циркуляр за дърво RD MS10. Работи като настолен и като циркуляр за прецизно рязане под ъгъл. Работен плод 380 на 265 мм. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Въртящ се плод с прецизна настройка на ъгъла. Транспортир за рязане под ъгъл. Линеал за успоредно рязане. Двустранно удължение на плота с интегриран ограничител. Има собствено прахоулавяне и възможност за включване към външен прахоуловител. Размер на диска 210 на 30 мм. Обороти на празен ход 4200 оборота в минута. Максимална дълбочина на среза 45 до 85 мм. Мощност 1200 вата. Тегло 10 кг и 400 г.